Създай собствен дропшипинг с модни дрехи, обувки и чанти. Безплатно! Първо, превъртете надолу и кликнете върху Отвори безплатен акаунт в Shopify. Въведете своя имейл адрес и изберете Започни безплатно. След това въведете парола и кликнете върху Създай акаунт в Shopify. На този етап Shopify ще поиска вашата кредитна карта. Можете да я добавите, за да продължите с плана за $1 на месец след пробния период, или просто натиснете Пропусни, за да продължите. След това изберете Пропусни персонализирана настройка. Това е всичко. Готови сте. Отидете в входящата си поща и потвърдете акаунта си в Shopify, за да започнете. Първо превъртете надолу и кликнете върху Инсталирай Trends Fashion Dropshipping. Въведете своя имейл адрес и кликнете върху Регистрирай се безплатно. Копирайте кода за потвърждение, изпратен на вашия имейл, и го поставете в тренд си. След това въведете името си, създайте парола, въведете телефонния си номер и натиснете Продължи. След това отговорете на няколко бързи въпроса, за да завършите процеса. След като влезете в акаунта си, кликнете върху Абонаментен план. С безплатния си акаунт ще можете да качите до 500 продукта. Ще имате достъп и до над 40 000 най-продавани артикула, възможност да поръчвате продуктови мостри, достъп до опции за персонализирано брандиране, неограничена обработка на поръчки и денонощна клиентска поддръжка. За да сте сигурни, че можете да дропшипвате по целия свят, задайте тип на дропшип и Ships from the Overseas. В момента има над 44 000 продукта, от които можете да избирате. Следващата стъпка е да зададете вашите цени на дребно. Отидете във вашия акаунт и кликнете върху Ценови правила. Настройте продажната цена с коефициент 4 пъти. Това ви осигурява достатъчно печалба, за да покриете допълнителни разходи за доставка и месечния си бюджет за реклами. Задайте сравнимата цена с коефициент 8. След като приключите, кликнете върху Запази. Сега нека разгледаме страните, до които можете да изпращате. Има над 40 поддържани дестинации, включително Австралия, Канада, Франция, Германия, Италия, Япония, Люксембург, Нидерландия, Нова Зеландия, Португалия, Саудитска Арабия, Сингапур, Испания, Швеция, Обединените арабски емирства, Обединеното кралство и Съединените щати. Не забравяйте да проверите страницата с всички дестинации за доставка, както и с тарифите и сроковете за изпълнение. След това разгледайте продуктовите категории. Някои от най-популярните включват жени, мъже, разпродажба, обувки, шапки, колани и други аксесуари, деца и техните чанти. Преди да добавяте продукти, създайте колекции, за да е организиран магазинът ви. Отидете в колекции от продукти и добавете нови колекции за Buy Go. Продажба, жени, мъже, деца, шапки, колани, бански костюми, обувки и чанти. Сега нека добавим някои продукти. Започнете с категорията Промоция, като сортирате продуктите по цена от ниска към висока. Изберете продукт на добра цена. Например, този има цена за дропшипинг от само $5, докато препоръчителната продажна цена е 8 на $10. Добавете го към магазина си. За да свържете Трендси с вашия Shopify магазин, изберете Shopify, след това кликнете на Свържи с Shopify магазин. Отворете страницата на приложението и кликнете на Инсталирай. Вашия Shopify магазин вече е успешно свързан с Трендси. Върнете се към списъка с продукти и добавете първия си артикул, като кликнете върху Добави в магазина. Продължете да добавяте продукти, започвайки с категория Промоция и сортирайки по цена от ниска към висока. Винаги проверявайте двойно дропшипинг и продажната цена, за да сте сигурни, че имате достатъчен марж за печалба. Не забравяйте да присвоите всеки импортиран продукт към съответната колекция във вашия Shopify магазин.
След като приключите с добавянето на продукти, те ще се появят в Shopify под секцията продукт. Тук няма нужда да правите нищо допълнително, тъй като всички снимки, описания, цени и наличности вече са импортирани. Благодарение на интеграцията на Trendsy с Shopify, вашият магазин ще се синхронизира автоматично. Това означава, че няма да налага актуализирате наличности, цени, описания, варианти или поръчки. Създадем менюта за вашия онлайн магазин от колекциите, които създадохте. Създайте ново меню. Дайте му име и след това добавете всички колекции, които искате да показвате на посетителите, като отделни категории или като падащи менюта. Отворете секция пазари и създайте нов пазар, включващ всички държави, до които планирате да доставяте. Именувайте пазара и добавете държавите, които Trendsy поддържа за международен дропшипинг. Те включват Австралия, Австрия, Белгия, Бразилия, България, Канада, Хърватия, Кипър, Чешка република, Дания, Естония, Финландия, Франция, Германия, Гърция, Унгария, Ирландия, Италия, Япония, Латвия, Литва, Люксембург, Малта, Мексико, Мароко, Нидерландия, Нова Зеландия, Нигерия, Пакистан, Полша, Португалия, Румъния, Саудитска Арабия, Сингапур, Словакия, Словения, Испания, Швеция, Обединените арабски емирства, Обединеното кралство и Съединените щати. След като запазите, отидете на общите тарифи за доставка. Кликнете "Добави тарифи" до приложението Trendsy. Дайте име на зона за доставка, включете всички държави, пазари и задайте такса от $5.99. Това покрива повечето поръчки. Ако искате да предложите безплатна доставка при определена сума в количката, кликнете отново на "Добави тарифа", изберете условно ценообразуване и задайте правилата си. Безплатната доставка е чудесен начин да привлечете нови клиенти. Сега нека активираме плащанията. Отидете в настройки плащания и активирайте Shopify Payments. Следвайте стъпките, за да сте сигурни, че можете да приемате плащания от клиенти. В настройките за плащане направете така, че пълното име на клиента, име и фамилия, и телефонният номер да са задължителни. Телефонният номер е особено важен за доставката. Накрая се уверете, че вашият магазин е достъпен на различни езици. Отидете в приложенията и потърсете G-Translate. Инсталирайте приложението и изберете езиците, които искате да поддържате. Често срещани езици – арабски, български, китайски, чешки, датски, нидерландски, английски, естонски, финландски, френски, немски, гръцки, унгарски, италиански, японски, латвийски, литовски, малтийски, полски, португалски, румънски, словашки, словенски, испански, шведски, урду, малайски и тамилски. Активирайте автоматично превключване към езика на браузъра, за да виждат посетителите магазина автоматично на своя език. Задайте превод от английски, тъй като всички продуктови описания от Trendsy са на английски. Кликнете върху "Запази промените" и вашият магазин е готов да продължи напред. Превъртете надолу до стъпка 3 и кликнете върху "Генерирай безплатна персонализирана тема". След това използвайте AI блока в Shopify, за да създадете мигновено вашата модна тема. Просто въведете кратко описание в полето за въвеждане и след това кликнете върху "Генерирай теми". След като се появят темите, прегледайте опциите и публикувайте тази, която отговаря на вашия стил. Сега нека я персонализираме. Кликнете върху горния банер и актуализирайте текста. Например, "Безплатна доставка за поръчки над $100". След това отворете менюто и го заменете с това, което създадохме в предишната стъпка.
накрая нека брандираме вашия магазин. Отидете в настройки и детайли на магазина, качете собствено лого или заменете името на магазина с вашата марка и кликнете върху Запази. Това е всичко. Готови сте да започнете да продавате.